Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен. Проведете неотложните служебни разговори и срещи. Постигнете поредната финансова стабилност чрез активна работа. Чрез тях имате възможност да подготвите договори с банковите институции, ако се налага да финансирате нови проекти. Телец. Неочаквана разправия на работното място ще отнеме част от времето ви сутринта. Вместо да работите, ще изяснявате причината, която за пореден път е прозрачна и именно поради това трудно за разкриване. Близнаци, срещате трудности при договаряне на подписаната сделка, но причината не е само във вас. Странични занимания, породени от искания на ваши колеги, блокират възможността ви да приключите с задачите си в рамките на работния ден. Рак. Съдбата ви закриля, но не ви позволява да сте прибързани и устремени към необмислени начинания, дори ако са доходни. Успехът може да се отклони от пътя ви, ако прекалите с самоувереността си. Лъв. Внимавайте настроението ви да не се превърне в причина за финансови загуби. Ако не ги избегнете, съсърдете на себе си за загубата на доверие във вашите делови партньори. Дева, помислете дали се натоварвате с непосилни задачи, които може да блокират възможността ви за професионални успехи. Обсебени сте от желание да блеснете и да впечатлите колегите. Везни, заредете се с нови сили и разширете познанията си. Не си позволявайте прибързаност, ако искате да завършите започнатите служебни задачи. Скорпион, в този ден успехът е с вас и в начинанията, които сте планирали. Възползвайте се без колебания от възможността да спечелите пари. Стрелец, защитете без колебания интересите си, но не забравяйте, че все още не сте се извинили на колегите си за вашето непростимо поведение, с което сте ги обидили и част от тях отказват да разговарят с вас. Козирог, бъдете уверени в професионалните си качества. Ще се справите даже и с неприятните задачи, които неочаквано се налага да приемете. Водолей, не е изключено в живота ви да се появят влиятелни хора, които ще ви подложат подкрепата си. Установяването на нови делови познанства ви отваря пътя за обмислените начинания. Риби, бизнесмените да се откажат от увещанията за съдружие, което ще им наруши финансовата стабилност. Блокирайте авантюристичната си нагласа, за да не се провалите. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.